Истината е, че преди да започнеш с бизнеса, трябва да промениш ей тук абсолютно всичко, защото всяко едно нещо, всеки един успех, без значение колко е малък или голям, започва от начина ти на мислене. Начина, по който ти реагираш на всяка една ситуация, начина, по който реагираш на това, какво ти казват другите, дали ще е семейство, дали ще е приятели. Първото нещо, което аз научих, е, че трябва да изолираш шума. В случая това беше нещо, което аз изключително много исках, но то може да е умение, може да е да станеш боксер, може да е да се научиш да рисуваш, може да е да завършиш гимназия, станеш лекар, без значение какво искаш да направиш. Трябва да се научиш да изолираш шума. Буквално да не слушаш мнението на никой един от хората, които не живеят живота, който ти искаш, защото ако той няма твоя живот, не дей да слушаш неговия съвет. Ако на теб ти е писнал от фалшиви гурута, които обещават бързи пари, тази бизнес общност ще ти промени живота, защото има истинска стойност. Просто кликаш линк в описанието, избираш общност и влизаш при стотици хора като теб, които градат истински бизнеси. Всяка седмица се учиш от ментори, които са генерирали милиони, а не на празни обещания. Стъпка по стъпка получаваш всичко, което може да ти трябва от хора, които вече са го постигнали.